Здравейте хора, аз съм Васко БГ и днес ще играем Minecraft. Ако ви харесва тази поредица, не забравяйте да давате един лайк и да се абонирате за моя канал, да не пропускате видеа, когато качвам. И за много години ам, и, в вчера, кога беше, чакай, неделя, в петък имах Василден и за това не снимаха, а пък в четвъртък беше нова година и за това не можех да снимам. Да. И сега, и се радвам също да си изкарахте добре. Сега, какво ще ви покажа какво направих. Така, моля, лата. Пауза за малко. Добре, вече го оправих. И тук хора, вижте какво направихме с Мечо. Така, ето. Сега, ето, направих аз червено и зелено до моята къщичка е до тук. И хора, само ще дам за малко на той да летя и ще ви покажа нещо. Вижте, направихме всичко в златно. Вижте хора. Чакайте още. Вижте, чакайте той да го махна. И вижте всичко в златно го направихме. Там ще го покажа също. Ето. Доста яко. А пък той се чудите защо го направих така. Сега ще го покажа. Той го направих, всички тези къщи са мои на Мечо, на Версачи, да. Всичките и на Гошо. Сега, чакайте да се сложи той. Така. Влизаме тук и вижте тук какво промених. Май това го знаете ви. Тук сложих печки. Тук така. Да, той го знаете ви, да. Ето тук килимчета, да. Това го знаете ви. Но тук долу, на къде води. Сега ще ви покажа. Тук има чест, дето няма нищо. Да. Влизам в тази стая. Доста яко, да. И нагоре хора. Знаете ли какво има? Ето. Това ще трябва да го махам. Тук, да. Чакай, че Версачи, да. Да. Така. Ето вижте хора колко е яко тук. Да. Доста е яко. И това вече го знаете. От тук до там вече го знаете. Това е, дето пак се излиза навънка. Да. Така. Сега влизаме в тази стая. Там надолу ще ви покажа. Ето хора, вижте, тук е колко яко. То е защо. Ето, и от тук пак се излиза. Така. Сега, надолу. Ето, вижте. Хора, аз забравих да ви кажа, това е първия епизод за 2021. Да. Така, тук влизаме и в тази стая друга. Дето е доста яко. И от тук хора може пак да се излезе. Да. Така. Тук чакайте, че съм
съм гладен, така. Ето тук. Тук не сложих нищо, защото ето и сам го сложих, да. И влизаме в последната стая и готово. Но, аре бе. Така. Но хора, има още нещо. Знаете ли какво? Да, тук, опа, не на тук. Пак съм гладен. Ох. Сега, пак ще влезнам в моята стая. Така. Пак ще влезна. Влизаме. От тук така. И сме в тази стая, дето е моята стая, дето спа. Да, ето. Чакайте. Ето. Да. И влизаме в Мечо къщата. Да, влизаме в Мечо. На Мечо къщата. Ето тук направихме тераска. Двамата. Така. И изглежда доста хубаво. Там ще ви покажа елхата, дето я направих сам. Тук на Мечо къщата, дето е, нали знаете, отдолу, да. Сега, от тук тук надолу и от тук на така. Бате, защо е без да искам хора? Така. И влизаме в тази стая и да пак е на Мечо. Така. След малко ще трябва да лягаме. Да. Така. И сега. Вижте какво направих аз. Чакайте. Извинете, че давам пак, но тук има подаръци отдолу. Вижте колко е хубаво елхата, хора. Шарена. Да. От тук нагоре има звезда. И хора, от тук забрах да сложа надолу като тея. Да. Но ще сложа в друг епизод. И тук нагоре вижте колко е хубаво. И тук вижте трак. Скачаме, да. Добре, ще трябва да спим. Така. Легло. Защо не мога? What the fuck? О, добре. Един. Два. Добре. Убих го. Това какво? Добре, вече ще лягам да спа. Не на тук. И лягам си да спа. Но не мога. Еми хора, това ще бъде с този епизод. В другия епизод ще направя буквичките. Къде? Тук за 2021 ще ги направя. И да, а пък в по-другия епизод ще сложа отдолу той. И после ще видим какво ще направим. Еми хора, това ще бъде с този епизод. Надявам се да ви хареса. Ако е така, дайте един лайк и се абонирайте за моя канал. Да не пропускате видео, когато качвам. И ако стигнем на този епизод, айде 3 лайка, ще играя на кар паркинг. Да.
И чао, чао, до другия път. Бай, бай.